каза мен, но ти се сърдя. Не се сърди, сорка! Айде да започваме. Мале, за първи път играта Космотори. Монстър ги е играл така, че това няма да бъде моя полза. Ако се съмна в Twitch, ще ми дигнеш и... Утре само ще ти вдигна. Без съмни не вдигам. Не, това с мотори ще бъде много гадно. Йоло! Дано няма много такива скокчета, защото... Леле! Абе, то спиш! А! Фак! Мале, ще му отнесете, ей! Какво е това? Брат, пази се! Леле! Това е много готино и много опасно. Не! Йоло, за първи път играят това състезание и... Веста и 17 вилера, хайд! Пето място, не е зле. При това, че не съм падал. Оу, фак. Тук сега ще се разплёкам, нали? Не се разплёках, защо? Това са го направили да не се разплёкваш. Добре, започваме втора обиколка. А! Ей, тука! Абе, то спич с... Той мотор, какво прави, бе? Кво е това Харли, бе? То е някакво изрудско. А така, бласни се. Их, мол, старе. Никога не се блъскаш ти. За жалост. Леле, гледайте ги с тия два мотора, бе! Леле. Това ще бъде много напрегнато до края. Леле. Дано изхвърчат някъде. Ох! Никъде не отидоха. Тука са си. Това ще бъде чисто до късмет. Леле, много лета. Не! Поне два ти късмета! Некато гледам. До, Power Rangers, давайте! Две обиколки. Защо съм го направил две обиколки? Така. Топи с колата ще мога да ни блъска, за жалост. Леле, ще му се кача на конче! Прескочи го! Завивай! Ах, то мотор трудно завива. Добре. Първата позиция за сега изглежда лесна, пък да видиме. Имаме време. Само не трябва бързаме, защото бързането, знаете колко много пречи. Всеки път като бързам и всеки път правя грешки. Бавничко. Не много бавно, бе, газ. Това не е бавното, газ за дупка. И да се надяваме, че няма да умрем. Леле, мале! Вау! Минах без първата перка и не умрях. Супер! Качваме се нагоре отново. Абе! Тук не беше ли колкото... Леле, 51 чекпоинта! Не, 54! Мале, това ще бъде много дълго. Перката трябва паза. Оле, тука ще се скача ли, бе? Ох, това колко го мразя. А, не, няма да се кача. Край. Изпуснах чекпоинта. Браво, че се осъзнах на време и... А, имам предина! Супер! Няма да ме настигне толкова лесно.
Явно не съм единственият, който е паднал. Така. Еми супер, значи има още възможност за първа позиция, което е хубаво. Кой е втори? Добре, монстъра не е втори, монстъра е трети, което е страхотно. Това е много добра новина за мен. Ето го вторият, така че... Имам една доста добра предина, както казах. Лоурайт, не, няма да правя днеска. Ох, пак ли това бе? Това началото всеки път го прави грешно. А, това е елементарно, представете си. Леле, това вече е гадничко. Това си е гадничко, ако нямаш късмет, ще бъдеш затворен. Ех. Имаха късмет и те минаха. Правим обиколка. Няко... Не! Взех чекпойнта! Старък ме 4 човека, някой лефна. Добре, ей това е! Първо обиколка, първата завърших на първо място. Дай ме какво ще направим сега втората. Да се надявам и нея така. Къш, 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 къш. New personal base. Дай му торче! Само веднъж паднах. Маля, ма е напечено. Не мога да чета чата. Ужас, съжалявам хора. Предната я взех за колко? За към 2 минути и нещо. Добре, минахме и това. Монстър е минал на втора позиция. Лошо! Бате, монстър отдолу ме гони. Една грешка му ме измести. Даже не можеш да ме измести. А, ей, тука паднах! Ей, тука паднах преди! Добре, този път няма да падам. Проблема е, че той ме настига! И тази перка мина! Добре! Вече сме към края. Мали монстърче, не! Остави си ми първата позиция, плиз, май френд. Не знам дали ме слушаш в момента, би трябвало. Абе, ние минахме на това гадното. Не, е тука, е тука. Добре, ще имам късмета. Точно ми се отваря. Затвори му се. Затвори ли му се? Не знам колко му се затвори, но... Монстър е точно зад мен! А, тук е точно финиша! Ще скъса! Оу е! Оу е! Първа позиция! Финиш тайм, бичес! Айде!